Труп с кубатура, вижте това и в сфотките на МВР. Труп с кубатура 0,5 кубически метра. Иван с Урал, Мартин номер 10 с Боби и 24 е водачът на този невероятен кон Филип и Коля Гринго. Всички, които искат да наблюдават това нещо, ходъл марш 20 крачки към мен, разрешено е. Ей, като опашка за банани преди много години. Все едно кметството дарува. Къде са моите дечорлига? Идвайте. Елате тук да теглят трупи. Чакни, че се нападнат от фейки. Страхотно поглед. Ти огнени коси ме заобколиха. Никой вътре да не влиза. Ехо! Всички извън лентите! Всички извън лентите! Извън лентите, както казва господин Шкембов. Всички извън лентите. И така, господин Шкембов, ако не се яват конете, ние двамата с теб се впрягаме и теглиме. Искате ли тази година се чува да нарамим по една трупа и да... Ще ви се... Обаче заради априлци бихме го направили. Само не ме карайте да цепа дърва, защото с тия нежни софийски ще ми излезат горе майката, дига и майката на високо. Точно така. Диджея, вижте го как се раздава. Тук дойдоха два коня. Кон Урал, кон Боби и кон Гринго. Кубатура 0,5. Качете двата. Викаме Цето с 24, водач на труп с номер 24 Филип. Или по-добре да викаме Гринго. Гринго! И той ще си доведе Филип. Гринго! Или Филип веднага. Викайте Филип! Или Гринго! Дече влачат трупите Ела да да теглиш. Обаче и коня не е будала, да ви кажа. Не му се тегли просто. Той не е кебабщата. Шкембов, нещата отиват към това да теглиме с теб. Няма какво. Да ga почваме. Аз ги имам. Не, нямам ги. Дай ми по-малките коне. Категория 035. Да дойде номер 7 Евгений, номер 5 Петко, номер 26 Асен, номер 27 Марио, номер 15 Николай, номер 28 Бисер и номер 35 конете, които ще теглят в по-малката категория. Категорично според мен кон Гринго се е запил някъде и не му се тегли. А все пак априлци е, хората им е позволено. Вие освен водещия вам го тържате за още една бира. Пинг-понг. Как се казва този кон? Коня Бойка. Това е коня Бойка, който ще теги 0,35 като кубатура. Вижте какъв атрактивен състезател идва, мая ръце нагоре-надолу и обяснява на Шкембов какво ли не. Номер 7 е това. Той е без кон, явно само ще тегли трупата. Само ще тегли. Караван ли се казва? И така съм ми го написал. Корно не бил Кармен. Филма не бил шведския, съветски, както се казваше едно време. Коня не се казва Кармен, а се казва Караман.
Но, крайна сметка и това важи. С комисия по приема предаване на трупи, за да не се окаже, че нещо липсва. Сега, както сами се сещате, 0,5 като кубици е голямият прекрасно изглеждащ боров труп, който се е изпружил тук на ливадата. Как се казва кончето? Той това да го е така. Съм ти казал да качиш. Сега виж какво е. Защото шал му чуди. Той толкова биш тук. Добре. Разделението от цепа е 30 метра. 30 метра. Път е на старта. Подавам знак. Старт. Включват 2 хронометъра. Минава цялата дължина на трупа, не само предния край. Целият труп минава на стоп и засича. Разбра. Ако не е минал, като мине, не да ми дошъл, бъдка мина. Като чуйте стоп, тогава... И който се откаже, откаже. Това е... За време. Тя ще докара нашите пича. Аре, момчета, какво става? По-добро, колко да кара, да го върнат обратно. Той ще го връща с трактора. Слава Богу, добри хора ми подараха пира. Между другото, от публиката Без сърце. Тета ман! Ехо, и така. Той курс с майна, той е свършил. Състезанието е в следният регламент. Закачаме въпросното дърво и когато дървото с задницата си премине зад финалната линия, времето изтича. Не когато конят пресече линията, а когато дървото напусне финалната линия. Йоси. Първи ще е конят Боби. Всички поне с изключение на участника, първия участник да бъде да качете старт. Ако искате конят да ви разбере, някои деца още не са го чували, използва се като начало добрата дума бррр. Разбрате ли? Като кажеш бррр, конят те разбира. Това е кончето Боби, което по мои данни ще бъде дърпано от Мартин. Айде, Бобсън! Как да засекат и тръгвате? Той ще говори с трактора. Панете ще с маска. Не мога да жия. Той е голям това труп, така 46. Водачите отново с реплики, подканящи кончето бррр и всякакви други мотивиращи думи. Откачиха коня. Трактор с водач Мариан. Дърпа труп. Това ако не може да кажеш с трактора. Втори опит. Това труп пас. И то самата на улица така. Ето вижте колко галевно говорихме състезател номер 10. Конят Боби успя. Тракторът Марианов е да дърпа.
Идвам на финала. Командироват ме на финала. Дано фаща микрофона. Време на конят Боги и неговият екип е 9 секунди и 900. Ето, че и Гринго, който имахме съмнение, че се е запил някъде, е на стартовата линия и трябва да подобри времето на Боби или да пресече въпросният половин кубиков труд за по-малко от 9 и 9. Дай! То малко ходи. Те път на малкия път да бяха. Няма, той ще го закара. Вижте, алкохола не влияе на никого добре. Хайде, моето момче. Секунди. Първо вътре да опираш по краката и след това тук държи. Те за просто ти слагай на сещаш. Не го знам от тук да ти сещаш, ще го вървам. Имайте предвид, че част от тези красиви коне не са виждали толкова смислени хора. Иване, не го ядосвай, бе! Аха, мискинин, казва неговият водач. Да се връщаш и да си теглиш товара. Леко, охо. Не знае какво го чака. Нашенски производители всичко разбират. Ръцете си въртете. Двата закачай, двата, бе! Ай, давай, засече му! Давай! Свърши, тя се очече, ай. Свърши. Той закачи другия. Полека краката. Чакай, от начало ще го стартира. Генерал да ми кажеш, възможно да плаща, няма моята къда просто. Не мога го караш. Няма, той се и сра, не. Ще тръгне. Ще тръгне, няма да е днеска. Трябва да скрива, като да не знае да тръгне. Няма да стане тази работа днес. Не може да извади толкова. Дай! Пред мен резултат 10 секунди и 39. Дай, дай! Между другото, както виждате, сговорна дружина труп премества, особено ако е нощно време и се бърза. Имаме специалисти, както виждате. Всички го намерих, има доловни понеже. Бончите влизаеш не смъртят с бончо. Е така, на колени вари бончо. Един кубик трудно. Няма да ми бърза, да ми го излага на бърза. Бончи, вира с крила. Започват състезанията
Категория, според мен, 0,35. Абе, там тези чурлигани, не мога да разбера. Децата не видят никакъв пъщ. Помардан ли му? Поне сега ще да кажа двата си тапче. Я си калтани. И дигам цената на полета. Абе! Как да не им разбираш? Ама аз ги знае. Малък, симпатичен, горски труп, както виждате. 4 състезатели спокойно могат да го откъсат. Пак казвам, ако е след полунощ, времето се скъсява, разстоянието се удължава. Колкото е по-тъмно, толкова по-добре. Обикновено това... Асене, Бойка ли е това? Добре. Асен потвърждава, че това е Бойка. Определено красиво конче с голям пинт на челото. 26. Да видим какво и контролно време ще дадат те. Отичане! Горските ви гонят, дай! Осем. 8 секунди и 700. Контролно време, с което ще трябва да се съобразяват всички. По данни подадени ни от съдийската група номер 27, като водач на труп е Марио, а като животно е Гошко. Гембо, давай, коня тръгна! Уй, бе! Колко секунди? 57! Абсолютно! Световен рекорд! Да се запише в протокола, господин Шкепов ви открадна от директор. Резултат 10:1. Очуден съм, че се чуна труп е по-бавно. Но искам да ти кажа, че без вачене на труп бяхте номер 1 при всички положения. И така, след кон Гошко, излиза кон Стевчо с водач Петко.
Очакваме изявата на Кон Стефан. Василей! Пети номер е състезателя. 107 говори. Аз ще говоря. Аз ще говоря пред мене. Аз ще говоря, той ще вика. Нищо е, няма значение кой ще Стави! Чакай, бе! Айде, викайте! Дай Степчо! Айде, Ройденче! Айде, бейсбой! Айде, Степчо! Айче горските идват! Айче горските идват! Дай го! Аплодисменти за Стефан! И хуманното отношение на водачите към него. Първи номер! Браво, Петра! Следващият претендент ще е Кон Вихър. За сега с водач Младен с 35. твърда всеки път. Кон Вихър се подготвя. Аз си готов! Чакай! Готов съм! Айде, Вихърчо! Дай, Вихърчо! Можеш! 9-4. Сега е Кон Мартин, воден от водач Бисер с номер 28. 27 номер! Ето, ние помолихме да не се катерят коли нагоре, но както вижда имаме упорити претенденти за това да се хлъзнат. Кон Мартин. Браво! 8,9, само 2 по-бавно от победителят за сега. Кон Караман и водач Евгений. За мен това е Кармен, но той упорито нарича Коня Караман. Айде, Карамане! Дай, Карамане! Дай, Карамане! 13:00. Това вече изгледа много.
Господин Шкемов, изпашете гърлото. Той ще роднива, да няма много И то доброволно. Не, тя му влезе чекията, бе! $20,2, което значи, че резултатът от 8 и 7 определено дава шанс на победителя. И гости, преди официалното награждаване в този феноменален ден, тук в Априлци, трябва да помогнем на местните читалища да имат нацепени дърва. Момчета, колкото повече, толкова повече. Регламентът е много прост. 5 минути цепене. Който натрупа върху това пале по-висока. Като нареждане, може да отцепиш и 5 дървета, ама да ги закрепиш по-високо, няма никакво значение. Тук не подсказвайте. Моля състезателите да внимават и да не бутат камарите на своите конкуренти, защото ще бъдат дисквалифицирани. 5 минути, яко цепене, маане на брадви. Тук, ядете ли този уред? Да го видим. Какво е това? Чук-брадва. Чук-брадва. Моля всички от тук да се отдалечат малко повече. Внимавайте, защото ще се развиждат. Место, момчета, да не хвърчат с глави и други цепеници. Внимавайте, защото е сравнително опасно, моля ви се. Децата, по-назад всички, ето там, фотографите. Засичащите, готови ли сме? И така. Готови? Старт! Бум, тряс, бум. Дай музика за цепене! Дай нещо хеви метал, бързо! Времето тече! Бой! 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 Ще ги прави квадратни, да мога долу да ги квадратни за удар. Това чудо да ти дойде горе, а? Между другото и аз съм като като гледам сама се че. Ако почеха да нареждат. Ето почва да работи. Всички излъг. които отчитат време, който толкова не сега. Остава ви още една минута. Додайте се. Вие не дайте 3 минути. Супер, Ради! Айде, дупката на всички! Насипка дупката! Насипка дупката на вика! Шатната, 34.
Не се лъкуми, ако ме питаш мен. Види в последния момент това още едно. Тактиката не е успешна, да ти кажа. Само участниците ти молите, защото ни търпате главите. Следващия път искам паски, господин Петър. Ако бутнем ни, тук примерването може да е, чето си е постигнало. Не стъпайте върху палето. Така че ще се опитаме. Чакайте. Мири всичките дървета и ги събери. Чакай, той ще се качи. Момчето си е постигнало, натисни се отгоре. Надолу. Ще падне. Дръж горе. Стави надолу, мери. 3 метра няма колко мери. Надолу мери. Как ли да се нацепили на 4, ами те по на 2? Как няма значение, ами казваш 4 трябва. Всеки на 4 по на 2. Аз нямаше ги цепя. Това ще нареждам. Трябва да се нацепят на 4, те на 2 ги цепят и ги нареждат. Това не е честно. И тук има такива, и там има такива. А там няма такива. Той си мислял, че е така камара. Що би тя застопорила? Ти се е застопорил, бе. Горния край мери, горния. Горния има 2 сантима. Значи... Това пишете някъде. Орбата 2,60 ще ревчата 2,60. Але тя отворя без по-висока, бе. Така. Второ замерване. Елате тук. Второ замерване. Дайте, ей тук пренести се. Аз искам второ замерване.
Време, чакайте се. 10, кой номер си? 10, дай си на Гоша скуда. Няма нищо сега. На кой номер си кана? Обаче на кълата са нарезани, погледнете ги. 33. Де кълата е бил, де паднали. Ела тука. Аз искам това да се премери още веднъж. Разликата няма голяма. От ръбчето не повдигай. Не е 62. Как ми излезе за къде? 2,62, още веднъж горе мерен от ръбчето. 2,62. Дай още веднъж. Колко секунди минути? Понеже има мрънкащи хора, Елате да гледате. Точ. невероятно! При повторно премерване двете камари са точно 2,62. Аплодисменти! Господин Петя вика, че трябва още нацепени дърва, да сме ги пуснали да цепят още веднъж. Хайде група! Ако има коне да идват. Благодаря на всички! Пенте, къде сте? Айде, господин Пенте! Започваме цепеняците. Трето място, цепенето на дърва. Трето място е Евгений. Всъщност това не е трето място, това е второ място. Защото имаме и две първи по 2,62 кули, наредени от Андрей и Ангел. Обаче бяхте страхотни. Браво, момчета. Вижте, обаче е инициирана от мене втора проверка. До какво доведе? И така, класиране в тегляне на трупи 0,35. Вътре ги връщаш фласката. 0,35. С време от 9,4 секунди и 9 конят Вихър, номер 35. Това е Младен. Трета. Младен е браво. Второ място е Закон Мартин и майстор Бисер. 8 и 9.
Бисере. И къде е Конбойка? Ето го този Конбойка. Само за 8 секунди и 700. Асен с 26 номер печели първо място. И Бойка всъщност. Бойка Дърпаче. Големите трупи. Трето място е за конят Гринго. 24-ти Филип е къде си? Филип. А Гринго тук ли е? Хей, него го няма. Добре, второ място е за Урал. Урал, къде е Урал? Уралчо. Малко боен характер да ти кажа. Така, Иван, 10 секунди за малко. 1/10 не ти стигна. И първо място за Кон Боби. Браво за Кон Боби и Мартин. Марто, браво. Ести забравяйте кой тъй. Като пуйкат за аграя, тогава идвайте. Постига ти планете кой тъй един до други. Случват се тия работи. Така, порода полукръвни. Трето място за Миро и Кон Ахмат. Ярославе, къде си? Миро. Аплодисменти за един човек, който познавам от детството си. С него сме тук още от самото начало. Добре, значи второ място имаш. Фотофино ще е казал второ място. Кон Ахмат и Миро второ място. И още едно второ място за Шафран и Иван. Тръгнали? Няма го тръгнал си. Шафран и Иван са си тръгнали. Така, Ивон къде си? Ивон тук ли си? Най-страхотната състезателка. Ивон. Ето и нея, Ивон. Така и иначе обикновено давахме за дамско присъствие. Ти печелиш една награда за дамско присъствие. До година пак те чакаме, Ивон. Ето. И първо място при полукръвни успех с Станимир. Станимир къде е? Станимир е. Успехчо. Айде, че ми се пие ракия. Успехчо, Станимире. Вижте обаче, като се идва първо място, той не седи тук, диванче празна те чака. Аплодисменти за номер 1 в една от най-трудните категории. Днеска успя да надбягаш дори и Нетков. Браво! Браво! Затова имаш аплодисменти от мен. И така, 24-та година в най-атрактивната, най-типично априлската гонка на порода местна. На трето място е Евгений и Караман. Последно Кармен или Караман? Караман, добре. Село Кървеник. До година пак сте тука. Кон Вихър, Сездач Младен, второ място. Много награди. Браво, Младене. И първо място 2024 порода местни Сивчо с Росен. Сивчо. Роска. Ви забелязате ли, че победителите въобще не бързат за никъде, а? Браво, мой Томче, до година те чакаме. Първа заслужена награда.
Една награда за най-атрактивен участник от Иван. Заповядай. За най-атрактивен цепеняк. Кънчо. Браво на къната. Ако имате нужда от някой да ви нацепи дървата, къната е на среща. Господин кмете, уважаема община Априлци, горски стопанства и всички, които помогнахте днес, благодарим ви. Чакаме ви до година. Аз лично отивам да пия ракия, защото е Тодоров ден и имаме тодоровци, които трябва да почерпят.